Почти навсякъде има две. Не. Почти навсякъде. Не е почти навсякъде. Добре, има много хора около мен. Какво правиш сега? Карате или какво? Да. Тук 100% си има полянка. Каква поляна? Да. Има голямо пространство, повече животни, повече място. Този екран! Къща. И да не говорим повече, че ме изнервят ти говорене. И освен това при 1000 абоненти ще правим GTA 6. Ама първо да излезе. Може да почнем на моя да играем. Що? Там нямам готини игри. Вау. Ти ме нарани. Този екран какво му става? Алелуя. Да. И сега тук да правим една къща. Патката се изтелепортира преди малко. Нищо. ОМГ. Карамба. Как ти урия? Направи си тук сега една къща. Може да ти дава яйце. Аз само ще остане тук и ще може да си направиш какво казвам. Здравей. Дървета. Не. Атакувам! Има кокошки. Ой. Дай ни яйце. Ето ти яйце. Яйце. Яй! Цветя за фарбе. Той видео е много скучно. Защото не правиш къща. Да почвам с кирката за къщата. Ама първо, знаеш какво да се направя? Че тази кирка изнервя. Има само една пръчка, само една кирка. Повече не искам. Значи, кирките, ето ги, ето е метал. Камък, аз нямам камък. Яка имам. Може да не са достатъчно пръчките. Ето излезе. Да. Идва кистата, малко цвят. Брадва и меч. Не мой меч или нищо. Колко дърво има? Ау! Удриш ми дупето. Да, бе! Да, през малко. Чакай, пясък. Искам да се направя сега малко стъкло. Стъкло се правеше от... обърках се. Забравих, че се слагаше в печката. Нямаш с какво ще палиш печката? Ехо! Да. До сега какво правиш? Събрещето. Стъкло. Що пееш сега? Льове. Ти обичаш стъкло? Не. 21 минута. Поне максимум сега да правим къщата и свършим видеото. Да правим къщата и свършим видеото. Кога ще става? Какво е това? 15 гигабайта. И какво имат предвид с 15 гигабайта за Xbox? Така че викам, че имаш слаб. За Майнкрафт. Гориш просто. Да не изгубиш печката. Да. Ще играете ли докато ти да оставя вече се върна, но няма да излезе, защото вратата прави проблем. Добре. За колко време сте пуснати? Нали ще седите тук? Да. Добре. Ти там ще ми се обадиш ли или не? Отивам само ги оставям и се връщам, бе, Кеви. Добре.
Добре, добре. 15-20 минути и съм тук. До тогава сега съм тук. Да. Ама не защото Седи почна патрона нещо да прави проблем, да не да тръгне ти. Имате ли носите кърпички? Да, имаме. Може ли да сме Чак, сега ще те дам. Чакай, аз ще му дам. Айде върви му, дай. Ще те убия, да знаеш. Пичи ли си хрена? Да. И тъй. Да? И сестра ми. Всички са болни, май. Всички са болни. Не. Само байка ми и татко ми са. Само майка ти и татко ти не са. Да. О, ти имат късмет. Айде, вървете сега. Аз ще отида да занеса тези двете чанти и се връщам. Пля. Добре, за 20 минути ще бъдеш тук. Дали може? Ти да стоя. То в принцип ще ми дават. Да, взели си 20 цента. Ти видео стана много скучно. В следващото... Добре. Много време ще ми. Нищо, само ще свършим бързо. Ама да го направим, да не го направим толкова с малинка. Нали да има място за реглода, за печка, за Шкаф. Да. Ове. Шкафове. Да, Шкаф. Аз имам ли? Имам два шкафа. Ама да има много място. Например, като играем онлайн на едно място, ще трябва два легла. 2 легла. 2. Не, 2 легла, 2 легла. 2 легла, не 2 легла. 2 легла. Добре, напишете в коментарите. И аз не знам. Само почна. Толкова си маникаш. Първо ще я направя малка. После ще чупиш всичко и ще правиш по-голямо. Не, tu ще ми е склада, после ще направя нова по-голяма. Чао, бабо! Добре? Не, колко време ти дават? Много малко. Прем ти. Не знам. Чакай. Чао! I'm the Jesus. I'm the Jesus. Чао, хора, свършвам. Ябеди. Сега го спрашвам.